Добър ден! Ето още един доволен клиент. Добър ден! Аз съм Козмян Козманьов. Кръстен на дядо си Козмо. Значи, моята майка, Манолка, сиреч на баба ми и дъщерята, имаше 3 деца. Едното бях аз. Другото беше сестра ми, която е по-голяма от мене. И имаше още едно, но там се знаеш какво беше точно. Историята е следната. Тръгнахме към Сибир. И когато отидохме в Сибир, аз трябваше да спя вечерта. И много работих сутринта, трябваше да режем дърва през деня и когато се прибирах, лягах да спя, върху удобните матраци. Обаче, тъй като таваните са много ниски в Сибир, тъй като стаите трябва да са малки, за да се събира повече топлина в тях, да не е необходимо толкова енергия да се загреят, следователно, аз когато се събуждах изведнъж си удрих главата в тавана, което много ме изнервиш всяка сутрин и да си оправя настроението, трябваше да патна 2-3 шамара на жена ми, която между другото се казва Димитранка. Димитранка, това е старо име, някакво традиционно тук в тяхното семейство, както и да е. И та Димитранка трябваше да е фрасна 2-3 шамара, да ми се окръпта малко, от изнервеното положение, което изпадах, когато се дръмвах в тавана. И това се повтаряше близо месец. Когато матраците Ортопедакус Колгисис, фирмата Колгисис, предложиха нов вид възглавница, която беше изобретена специално за такъв случай. Тя слагаше на тавана и омекотяваше удара. Доктор Силификус Жендурние е изобретил по ортопедичен начин, като има 3 степени на защита от тавана. Следователно сега в момента раните ми заздравяха, чувствам се прекрасно. Как се дръгна в тази възглавница, тя ми трябва да дори се чувствам по-добре, защото се събуждам, няма болка. Също искам да кажа ортопедичния елек на Ортопедакус Виваликус. Това е другата фирма. Вярвам, че аз съм в тази реклама. Така. Това е. Просто много съм доволен от вашите продукти. Между другото, Ортопедакус Виваликус също са много хубави работи. Просто слагам си да не говоря за тях. Добре. Така, доволен съм много от вашата фирма. Ако мога така да се изразя. Така, чухме един глед, който е доволен. Поръчайте сега най-новите възглавнички за таван.